двата отбора излизат на терена. Терен, който трябва да кажем не е в оптимално състояние, но за бранителите са Ксандро Шенк, Валентайн Озорнафор и Мартин Христов. Вътрешни халфове Асен Чандеров и Виктор Учей. Халфбекове са съответно дясно Моисес Пара и от центъра на терена халфбекове са Адриан Кова и Момчил Цветанов. Ибрахим Кейта е централ. Ето го и първият съдийски сигнал. Двубоят стартира. Притежанието на топката бе за Септември, но Крумовград много бързо отне след неточното подаване. Само един човек остана на далечната града за Крумовград. Той върна топката на границата на вратарското поле и отчитаме сериозен пропуск. Дойде в Септември той от 4-то дивизионния Депортиво Кория. Удар сега към вратата. Септември повежда в резултата. С първия точен удар в матча Галин Иванов открива. Е определено с цялостното си представяне. Осъзнава, че съвсем малка част от двубоя е преминала. Много често в свои интервюта, особено когато и развоя за Септември е негативен. Той отчита, че Тима му допуска грешки, такава каквато бе допусната и сега. Но там е Димитър Шейтанов, за да компенсира. Септември вече се възползва от статичните положения, които получава. Ще може ли сега Крумовград да направи същото? Само от вратата тук, в тези срещи, в които не изобилстват головите положения. Търтов. Ксандро Шенк там игра с топката, изчисти в странично хвърляне. А ето го и последния съдийски сигнал. 1-0 за Септември срещу Крумовград в последния двубой от 22-я кръг на ФБ Лига. Единственото попадение отбеляза Галин Иванов в 32-та минута. Ситуация в клуба, но самия факт, че в момента се привличат и толкова много нови футболисти, 18 на брой, както стана въпрос по-рано, една ясна индикация, че явно ситуацията се е стабилизирала. Споменахме 10 точки е разликата с 15-тия Ботевград, тъй като 15-то и 16-то място са тези, които ще водят до директно изпадане. Но да не пропускаме, че ще има и баражи, така че за Септември приоритет трябва да бъде печелето на точки. Сега възможно за Крумовград да изравни резултата. Много сериозен пропуск. Гледаме отново ситуацията. Чиста бе позицията на Ибрахима Кейта. Валентайн не се справи с него. Струва ми, че тук няма как Крумовград да получи дуспа. Вече беше отиграл топката Адриан Карсела. Клери Сербер към Моисес Пара. Намери той Галин Иванов. Удра сега на Галин Иванов. Спасяване на Янко Георгиев. Като цяло смятам, че отборът може да изглежда по-офанзивно и да създава повече ситуации. Пара. Карсела е срещу него. Хубаво центрирана пауър към вратата. Има ли време Крумовград за още една атака? Всичко е в ръцете на Георги Давидов, който дава последен съдийски сигнал. Септември успява да запише по още една победа в случая на Деля над Крумовград с 1-0. Единственото